Как се храня и какво правя през моя ден. Ние започваме с 500 мл вода с лимон и продължаваме половин час по-късно с закуската. Водата не е готова, сега ще си я правим кафе. Държа да отбележа, че този ден е планиран отдавна и не ви препоръчвам да купирате същата храна. За всяко хранене ще виждате какво съдържат те, но това е зареждащ ден, за който се подготвям от доста дълго време. Така, приятели, след като кафето ни е готово, трябва да преминем към закуската. Първо храната, т.е. 80 грама овес, ще добавя 3 грама стевия, малко канела и 5 яйца, плюс 20 грама мед. Ще добавяме 4 бълтъка. Добавяме си цялото яйце. След това си добавяме 80 грама овес. Добавим 3 грама стевия. И малко канела. Разбъркваме. Хубаво. И на предварително загрят тиган ще изпечем получената смес. Смесата ни е готова. И сипваме загрятия тиган. Така, приятели, започваме с хранене номер 1. След това ще ходим до магазина да вземем продукти, които са нужни. И ще снимам всичко от магазина, приготвяне на храната и всяко едно хранене. Ще направим и малка разходка, всяко си ми го правя и останете за да видите всичко. Така, закуската приключи. Взимаме си витамините C, D3 и витамина C и продължаваме към магазина. Така, отново сме в кухнята, време за хранене номер 2. Ще бъде също като първото, 80 грама овес, 1 яйце, 4 бълтъка, стевия и канела. Не съм снимал в магазина, защото се оказа, че имаме всички продукти. Единствено взех 3 бисквити Кингс и вода. И така, приятели, продължаваме с хранене номер 2. След хранене номер 2 се прехвърляме директно към кухнята, да приготвим ориза за целия ден, който ще бъде 600 грама, към готово състояние. Към оризо ще прибавим малко куркума, черен пипер и червен пипер.
Мизен е готов. Сега ще го разделя в кутии по 200 грама. И отиваме на разходка. Така, кутиите са ни готови. И сега отиваме на разходка с зира. Добавяме си 150 грама пилешко, тъй като няма да ям вкъщи. Разходим този звяр на плажната певица. Време е да освободим звяра. Хайде. Приключи. Време отново да готвим. Днес имам две хранения с сладък картоф по 300 грама. Следователно ще ги слагам да се варят. И така, приятели, време за хранение номер 4. Имаме отново 200 грама рис и 150 грама месо. Един час след това ще си капна тези бисквити и отиваме да тренираме. Време е за хранене на 5, 3 бисквити и отиваме да тренираме. И така, приятели, пристигнахме на импровизираната площадка, където ще направим нашата тренировка. И след това се прибираме да ядеме. Хранене номер 6. 300 грама сладък картоф и 150 грама месо. И така, приятели, това беше всичко за днес.
Оставят още две хранения, но те са като предишните. Следователно няма да бъде интересно. Ако видеото ви е допаднало, ще се радвам да го харесате. И ще се радвам да ме последвате в социалните мрежи, линк към които ще намерите долу в описанието. Благодаря ви отново и ви желая всичко най-хубаво.